Искам да стана велика за себе си. Ние сме родителите на Иванина. Всичко, което тя ще покаже в това предаване, ще бъде плод на това християнско доброжелателно поведение към хората. Съблечи ме, ти го правиш несравнимо. Направи с мене още 100 неща. Съблечи ме, как обичаш, кажи ми, как обичаш тебе да събличам аз. Съблечи ме и в целувки облечи ме. Направи с мене още 100 неща. Мъжете ме харесват. Винаги са ме харесват. Аз съм Иванина, на 21 години. От Хасково. Аз съм истинска поп-фолк фенка. Обичам скъпите неща, лъскавите неща. Лъскали Иванина там. Определено се смятам за красива. Обожавам да се снимам и съм готова на всичко. За кариера на модел, а защо не и актриса.